регион, за Странджа планина, този регион Да. и най-вече село Българи. То е близо там до Царево, до Ахтопол и там то е много интересно, защото той се води нестинарството от така наречените синкретични обичаи, където имаш смесица между стари тракийски традиции, след това напълно облечени в християнски мотиви. Защото, примерно, нестинарството то се празнува на 3-4 юни, Свети Константин и Елена. Тогава те носят нестинарките, носят икони, и минава, първо обикалят около огъня с иконите и така нататък, после вече влизат в жертва, но реално това с иконите е по-късна добавка. В момента, ако дойде чужденец и види нестинарството, ще реши, че това е християнски празник, но реално нищо християнско няма в него, защото има едни трансове. Те минават, нестинарките, те имат едни трансове, което огъня се е свързал с пречистването и изгарянето на лошото, което пък идват от старата персийска религия, така на зороастрите.